И знаете ли на кое най-много се кефа? Че независимо дали посещаваме събитията на юли или какво, ние всички ни обединява едно нещо. Това е моето мнение. И това е личностното развитие. Супер много се радвам, че в България има толкова много хора, които намират различни начини и различни методи да се развиват личностно. Защото в крайна сметка личностното развитие е себепознание. И най-хубавото нещо е да опознаем себе си. Така че опознавайте себе си, изследвайте... Сега, това прозвуча малко странно, изследвайте себе си, но ме разбирате за какво говоря. Наистина, изследвайте себе си, опознавайте себе си и споделяйте вашата истина, вашето желание с другия свят. И никога, никога не поставяйте таван на мечтите и винаги си казвайте, че може да направите поне 2-3 хиляди, 2-3 хиляди скока, нищо, че понякога правим 50 или 100. Защо? Защото кое е най-лошото нещо, което може да стане? Най-лошото нещо, което може да стане, е да паднем. И сега вие сте успешни, но ще бъдете тествани. Всички ние ще бъдем тествани. Колко от вас сте били тествани от живота? Вдигнете ръка и кажете аз. Ние всички сме били тествани от живота. И сега сме на върха. Сега правите този ръст. Сега нещата се случват. Обаче в един момент ще бъдете тествани. Не забравяйте тези думи тогава. Не забравяйте това, което е пишело на пръстена на цар Соломон. На моя пръстен пише друго нещо. Но на пръстена на цар Соломон пише какво е писало и това ще мине. И винаги си припомните в най-големите успехи и в най-низките низини си припомнете, че и това ще мине. И вие не сте нито провалите, нито успехите. Ние сме безсмъртни души, дошли тук да изпитаме собственото си съвършенство, така че се опознавайте и се развивайте.